Така, включваме ексклузивно от София един от новоизбраните депутати, Арман Бабикян от коалиция Изправи се, мутри вън. Добър вечер, господин Бабикян. Добър вечер. Благодаря ви за жеста да се включите в местната медия. Вие сте популярен анализатор в националните медии, но станахте още по-популярен, като бяхте едно от лицата на протестите от миналото лято. Вашата оценка, успяхте ли да постигнете голяма част от исканията си миналото лято? Една част да, поне започнахме. Така. Защото всъщност с избора на четвърти успяхме да продължим протеста, само че в урните на избирателните секции, и точно по тази причина днес вече оставката на правителството на Бойко Борисов е факт. Нещо, което искахме още миналото лято. Тази цел поне постигнахме. Така. Какво още трябва? Разбира се, следващата задача, която беше артикулирана на площадите, беше свързана с мястото на прокуратурата и главния прокурор и въобще с реформа на правосъдната система, което със сигурност още не сме постигнали и ще изисква доста усилия и работа. Да. Разбира се, че има още много теми, които са важни за страната, но аз говоря само за тези, които бяха ясно указани от протеста и от площадите на България и от площадите, където протестираха българи, защото имаше много такива в чужбина. Така. Един от акцентите на Демократична България в днешното заседание на парламента беше, че ще искат правосъдна реформа, която да включва и прекратяване мандата на сегашният главен прокурор. Вашия коментар. Съвсем логично. Те също са политическа сила, която беше декларирала подобно искане, една от всички политически сили, които настояват отдавна за това. Така че в това отношение знам, че в тяхно лице имаме съмишленици. Така, вашата оценка за първия ден на Народното събрание, вече вие сте една от знаковите, как да кажа, вие сте вече така, в групата на управляващото мнозинство. Не бих казал, че сме управляващо мнозинство, но със сигурност свършихме и днес, макар и първи тържествен ден, свързан с известна ритуалност, както винаги при откриване на ново народно събрание, все пак успяхме да свършим важни неща. Госпожа Мика Зайкова с финес и интелект, като най-възрастен член на парламента, откри сесията, което за мен беше особено удоволствие, тъй като именно аз бях човека, който ми подаде ръка и даде микрофона на площада миналата година пред десетки хиляди българи. И някак си съдбата да прави така, че днес тя беше човека, който даваше думата. Така. Учително на държавния глава. Така че така, съдбата е иронично нещо понякога и се оказа, че госпожа Зайкова днес се оказа на това важно място в този важен за България момент. И най-малкото, което можем да кажем, е, че госпожа Караянчева, слава Богу, вече не е на, може би, най-високата позиция в една парламентарна република, не е председател на Народното събрание. Така, сега новината днеска, че има нов председател на Народното събрание и с изненадваща подкрепа. Да, с изненадваща подкрепа над 160 гласа подкрепиха новия председател на парламента. Вашия коментар. Точно така. Тази подкрепа, както и факта, че политическите сили постигнаха лесно съгласие за това да се върнем в истинската сграда на Народното събрание, а не в партийния дом, който още носи по себе си комунистическа символика, показаха, че няма нужда от политическа търговия или замяна на нещо срещу нещо, за да се получи подкрепа за важни, сериозни неща, които са от значение за цялата страна. У нас коалиция и подкрепа обикновено се бъркат.
оказва се, че и мълцинството от изопарламентарните партии получи подкрепа от две от партиите на статуквото, без това да е свързано с извиване на ръце, поставяне на условия и така нататък. Това са обичайните клишета, свързани с договорки. У нас, ето, договорки нямаше, избора е ясен. Така, какво да очакваме в понеделник? Президента свиква консултации за съставяне на нов кабинет. Президента спазва конституционната процедура и мисля, че това е логично. Спазва стриктно закона. Това, което трябва да направи, да връчи мандат на политическата сила с най-много гласове. Така, ГЕРБ заявиха, че ще направят опит да съставят кабинет. ГЕРБ са абсолютно наясно, че кабинет няма да могат да съставят. Точно по тази причина и министър-председателя отново за пореден път се скри. Така действа страхлив човек. Той не предложи себе си, въпреки че е лидер уж на победилата партия, а промута една от своите пионки за кандидат за министър-председател. Той се скри и днес не дойде в Народното събрание, откъдето е получил мандата си да подаде оставка. Така се криеше и миналата година, не идвайки на работа в Министерски съвет, защото се страхуваше от протеста. Когато Борисов е притиснат до санта, той се крие. Не обича да е заглобилият. В същото време е достатъчно опитен и хитър, за да даде шанс на заблудените и лековерни хора да решат, че без него България пропада. Давам пример. Плана за възстановяване, който трябва да внесе в Брюксел, умишлено не се подава, а това са милиарди. Срока е до 30 този месец. Още един пример. От преди няколко часа той закри нощ. Така критикувания консултативен орган от лекари-специалисти вече не съществува. Какво още обаче нямаме? Нямаме и министър на здравеопазването. Кабинетът е в оставка, но министърът е маскиран като депутат. Така че нямаме и министър, нямаме добра вакцинационна ритмика, нямаме и щаб, и болниците са претъпкани с болни. Значи, а какво ни казвате? Какво ни казвате, че със закриването на Националния оперативен щаб приключи коронавируса, така ли? Напротив, казвам обратното. Не приключи, а той всъщност премахна всички поверигата, които управляваха кризата. Всички. Министъра, щабът, болниците са пълни, вакцинациите не вървят. Това е умишлено създаване на хаос, който трябва да докаже, че след него идва потоп. Това ли е целта на упражнението на новата опозиция? Да всява паника, страх, напрежение? Когато не подаваш документите в Брюксел за плана за компенсации и за възстановяване и когато всъщност злоупотребяваш най-тежката медицинска криза, която сме били скоро, лишавайки страната от възможности за управление на тази криза, какъв друг извод да си направя? Дай Боже да не сте прав. Финално изречение, каква роля ще играе президента от тук насетне? Надявам се конструктивна, защото страната има нужда и от бързи икономически мерки, спешни икономически мерки за възстановяване. При нас в Утривън имаме изключителни специалисти в това отношение. Те са подготвили тези финансово-икономически мерки, защото освен болните в реанимация е огромна част от икономиката ни. Така че да влизаме от криза в криза заради некадърността или умишлените действия на министър-председателя в оставка Борисов би било много жалко. Така че чака ни изключително тежка работа за ваденето на страната от няколко вида кризи. И медицинска, и икономическа. Да не успеем да се измъкнем от политическата, въпреки злоумишлените опити за създаване на такава. Добре, благодаря ви за този ексклюзивен коментар. Една от любимите ми метафори. Само секунда, преди да приключим разговора, една от любимите ми ваши метафори на тези избори, кое победи, хладилника или телевизора? Аз се надявам, че този път победи разума и смелостта, защото най-накрая българите и гражданите на страната надмогнаха страха си от диктатурата и феодалния ред, който
което беше въведено у нас. Добре, мисля, че победи смелостта. Да, благодаря ви за жеста да се включите в местната медия. Хубава вечер и успех във вашите усилия.